Значи има пуска такава обява, става въпрос за бирате мъже и жени за снимане на еротични снимки и еротични филми. Вече в зависимост от това дали искате еротични снимки или еротичен филм, заплащането е различно. Да. Значи не трябва да се заплаща, като заплащането е в зависимост от вашата роля. Дали сте по-активна и по-пасивна, да. По принцип, горе-долу, какви са... Какво е заплащането? Някакви средни стойности ориентировачи? Да, значи, зависимост от филма. Значи, за филма ли пътите или за снимките или изобщо? Ами изобщо и за филма и за снимки, да. Значи, от 150 до 450 евро. 150 до 450 евро? Да, на час. На час говорим. Вече зависи за снимките, естествено е по-малко, за филма се заплаща повече. Да, а тези филми евентуално къде се снимат? Тук или трябва да се ходи в чужбина? Вие къде сте? Ами в София. Значи се снима в София по Черноморието. София по Черноморието. Да. Да. Еротичните снимки, само да ви попитам, включват ли някакви полови контакти или... Ами, значи за снимките не. Горе-долу, по кое време става въпрос? Значи, не знам, тя да ти разясни, че първо трябва да отидеш на кастинг. Да, и за това ще ви... Да се съобразява с удобно за теб време, но време, което да е съответно да имате те свободни часове. Така, на колко години си? На 22. На 22 години. Какви са ти мерките? Колко си висок, колко килограма? Ами 1,75 м, 65 кг. 1,75 м, 65 килограма. Занимава ли си с някакъв спорт, принципно си до сега? Ами да, с футбол и фитнес. С футбол и фитнес, значи какъв тип е твоето тяло? По-спортен? Ами по-скоро по-спортен. Спортен тип? Кожата ти? По-тъмна, По-тъмна, да. По-тъмна, добре. Така, косата ти каква е на цвят? Кестенява. Кестенява. Смисъл дълга, къса, Къса. Съвсем къса. Права ли? Права, да. Права. Добре. Цвета на очите си? Кафеви. Кафеви. Добре. Семейното си положение? Неженен. Не семейен си. Добре. Приятелка имаш ли си? Ами за момента не. За момента не, тъй като може би си видял в самата обява, че се набират и жени. Щях да те предложа съответно, ако имаш намерение да я уведомяваш за своето участие. Ако желая тя така да се запише да участва. Да. Значи да ти обясня, че по принцип, ако те одобрят, снимаш 3 пъти в седмицата по 4 часа, съответно съобразява се със своето удобно време, кога ще може да отидеш. Общо да се съобразява с тези доста коректни хора са, пускате в графика в удобно за теб време. Другото, което мога да ти кажа, може би ти е казал в колежката, поемат си хотел, транспорт и обяд. Ако имаш някакви други разходи, съответно си ги поемаш ти, но смятам, че заплащането е... Отлично, да. Така. Значи сега трябва да ти задам и няколко въпроса на сексуална тематика. Така. Така, да започнем с най-важното и най-същественото за нас, да си говорим в сантиметри. Ами 23. 23 сантиметра, доста добре. Ами. Така, сексуалната ви ориентация? Хетеросексуален. Хетеро. Значи, да разбирам, че не бихте участвали в гей сцени? Не, гей сцени в никакъв случай не. Добре, отбелязвам си гей сцени. Но и такъв вид има смисъл, понеже имам така един приятел, който може би се навил. Да, има и такива, има и гей сцени. А там заплащането по-високо ли е? Ами, принципно заплащането е малко по-високо, тъй като
често да ти кажа, малко са мъжете, които се навиват да участват Да. в гей сцени. Там заплащането наистина е по-височко. Така, защо да не би да се замисляте, ако е по-високо да... Не, за да мога да кажа на моя приятел. За да може да му кажете. Добре. Значи, записвам, че определено снимките ще бъдат само с жени. Да. В групови изпълнения бихте ли участвали? Бих, да. Предполагам, че убедите като всеки човек разнообразието в сексуалните ползи. Да, разбира се, да. Но коя всъщност е секс-полза, която практикувате най-често? Най-често ми, може би, така харесвам френска любов. Сцените, които съм гледала, не съм виждала никъде да използват презерватив, но все пак има такъв въпрос, ако се ползва, дали би било проблем за вас, предполагам. Няма, не. Те също самозадоволявате вие? Не бих казал. Те самозадоволявате, че смисъл такъв не ви се налага. Не ми се налага, да. Просто имате приятелка, която ви задоволява и да се намирате... Намирам си, да, партньори. Да, добре. Така, вече разбрахме за така големината в сантиметри. Другото, което ме интересува, е етническата ви принадлежност. Българин ли сте? Моля? Българин ли сте? Българин съм, да. Значи да разбирам, че не сте обрязан, така? Не съм обрязан, не. Ползвали ли сте до сега вие средства за удължаване на ерекция? Не. Значи, ако се наложи да използвате такива, бихте ли използвали? Бих, да, няма проблем. Да ви кажа, че това са медикаменти, които няма после да има някакви преки последствия върху вашата полова активност. Да. Добре. Така, сега трябва да уточним кое е нещото, на което обръщате най-голямо внимание в една жена. Гърдите. Добре. Какъв типаж жени харесвате принципно? Коса, очи? Блондинки. Блондинки синелки. Блондинки и синелки. Имате, значи посетете си хубаво, ако имате някаква сексуална фантазия, която не сте изпълнила до сега и която така бихте желали да приложите в реалност, в принцип режисьора тази година пуска нещо като промоция. Просто смисъл такъв иска да му стане по-разнообразен филма и иска така да използва максимално да изготви фантазиите на актьорите. Да, но в момента да ви кажа не мога да се сетя. Не, аз ви казвам да си помислите, няма да ми го казвате сега на мен. Все пак ще различните фантазията в къщи. А какво предпочитате? Просто порно сцена или история с... История. История с сюжет, без хубаво. Имате ли така способности на актьора, ако мога да се изразите? Способности? Мисля, че имам, да. Добре, мисля, че имам, да. ще се справите. Разполагате ли с ваши лични актови фотографии? Не разполагам. Не разполагате. Тъй като принципно не знам дали колежката преди малко ви е обяснила как точно състои самия кастинг, какъв е той всъщност. На самия кастинг ще ви направят няколко снимки и съответно на тези снимки после по тези снимки ще избират кои да стоят във филма и кои не. Да. Затова беше хубаво вие, ако си имате свои лични, тъй като има много хора, не могат да обърнат внимание на всички. Така че беше хубаво да си имате, но щом няма, все пак ще станат само с тези, които ще ви направят те. Така. Аз искам да ви попитам, тези после филми и снимки евентуално къде се излъчват? Значи не знам дали ще ви разочаровам или не. Ще ви помолят да сключите там договор за анонимност и дискретност. Няма да се в чужбина само. В България няма сключен договор с... Да, но всичко е законно, нали да не... Да, всичко е законно и в България просто няма сключен договор с никого. Така ще е спортен тип и особено размерът на пениса ви е добър. Значи аз лично харесвам данните ви и ви одобрявам.